Здравейте! В този клип ще снимаме за Майнкрафт. Да, ето мой Майнкрафт герой. Аз преди ми беше пълно всичко, аз бях събрала всичко, което е за събиране. Ама се изтрих и после пак изтеглих. От днес и сега преди малко изтеглих. След малко ще ви покажа за работната маса. Точно аз не мога да ви покажа откъде се прави работна маса. Ако се сети, ще ви покажа. Защото едно момиче ми показа. И после ще ви покажа от нея, ако имате работна маса, как да направите дървен меч. Добре, нека продължим. Защото ми дава да направя само 10 минути. Ако не ми стигнат, ще продължава в този серия. Добре, тук виждате, че съм затисната, в момента е нож и мен ме страх от зомбите и крипъри, въпреки че съм убивала милиони, понякога просто ми е страх. Така, сега ще махна. Значи аз съм направила пещера и с това съм се затиснала. Само ще проверя ден ли. Не, още не още. Какво правя? Измервам се понякога това. Защо е вън? Само за да стане ден и ще ви покажа. Къде съм? Аз ще гледам. Си взема мечко. Се опитам да изляза. Тук като играх имаше отново нощ. И като излязах и нямаше нищичко. Има само един скелет там и се приберах, хвана ме страха. Къде ми отиде меча сега? Бе, много струмно. Къде ми е меча? Загубих си меча. Не. Значи трябва да започваме наново да го правя. Сега като стане ден, ще ви покажа как се прави меч. Тъкмо, защото вие видяхте, меча ми изчезна. И сега... Появи се. Аз съм го пуснала. Много съм умна. Сега ще сляза навън, за да видя има ли нещо. Хвалят се да няма нищо. В принципа съм страхова. Не е страх от всичко. Не е сега от всичко. Толкова има зомбита, аз чуя едно на слушалките ми. Това е разкопаното от мен. Пак не знам нищо. Копа. Добре, започна драматичната музика. Съм долу. В принцип, преди като играх и си играя и не виждам ни зомбите, ни крипъри. И се пускаше една драматична музика. Тогава излязаха зомбитата и крипърите. Да стана ден! Ай! Сега ако стана ден, просто се хвърля през 8 етаж. Не стана. Луната слиза надолу. И сега ще стане ден и ще ви покажа. Ще си пусна работната маса и ще ви покажа общо взето как да си направите меч. Моля да сме не ядем. Изчакайте малко. Да. Аз съм драче, маничко драче. Хайде бе, стани сутре. Наистина. Стани сутре. Е така. Аз мислиш, че се прекратя играта, няма. Хайде де, нищо не. Трябва да очаквам 5 часа. Докато изгрее слънцето, се открие и техномаркета. Добре, сега трябва да сложим работната маса. Виждате, сега ще ви я... Ето я сложих я. Сега, ето, чакайте само за миг. Да, ето съм тук. Хайде де, махай се.
И си натискаме на работната. Изчакайте, за да си... Чакайте ме. Да си изнервена. Аз съм изнервена, да какво се изнервена. Слагате. Взимате това. 4 тях тук. Дъбовите ски. И слагате това тук. Взимате още едно тук. И слагате това тук. Изчакайте само малко. Гладиатор. Да. И чакайте, че много бързо какво направим. Говорят вкъщи и не ми е удобно просто. Това тук трябва да остане така, дъбовите колечки. После ги взимате, аз имам вече и слагате това тук. Абе какво? О, свито съм ставите. И слагате дъбовите колечки, бе! О, изнервям се. И става един дървен меч. Ще сложа втори. Пак резервен отново. И така се прави меча, ако още не ви е ясно. Отново ще ви го обяснявам. Правите си работна маса, правите си работна маса, отваряте я. Вътре слагате дърво, 2 пъти, ето така. Слагате един път, където иде, взимате тези. Аз имам вече. Чувам зомби и ме страх. Слагате тези, взимате пръчките и аз вече имам пръчки, слагате пръчките, така да ви е двете дъбови дъски, пръчката и става меч. Уху, имам 3 меча! И така се прави. О, страх ме, аз чувам зомби. Меги, без да искам да го откупя. И сега си взимам масата. И това общо взето беше. Дано ви е харесало. Дано да сте ме разбрали. И да. А сега ще продължа играта. И това го направих за вас. Просто за да ви хареса. Хайде. Goodbye.